Здравейте хора, днес ще скачам на въже и дори да бърквам, пак ще скачам без да спирам. Не знам колко време, Галя ще колко време искаш да скачам. 5 минути. Да, бе, сега ще скачам 5 минути. Така. Опа! Ой! Галя, колко минути вече минаха? 4. Още 2. Или още 1 минута. Опа! И чао от мен. Ще продължавам още да скачам. Галя, сега колко искаш да скачам? Абонирайте се за това видео и го харесайте и напишете коментар. Вие може да го пробвате също. Чао!